Историята се е случила в кабинета на видния столичен лекар Простатиев Статиев. Знаете, че мраза тая реклама за простатата, алармира. Това е... Както е, всяка реклама е добра. Простати бил универсален специалист, а неговата бляскава кариера била низ от изумителни медицински постижения. Не случайно, негови клиенти били само заможни хора от целия свят и от България. Ще ви дам най-бегли примери. Доктор Простати бил излекувал Уейн Руни от косопат, Бионсе от запек, Искрен Пецов от мания за величие и Тина Търнър от бабешко буйстване на сцената. Един ден в кабинета на доктор Простатиев Стати влязла Муца Флорова, жена на най-богатия мъж в България, СРС милиционера Станифлор Флоров. Баровската съпруга седнала на стола и казала: доктор, от нищо не се оплаквам, но чувствам, че нещо ми липсва. Лекарът се смикнал, попитал: разкажете как ви на един ваш ден, госпожо, чувствам никакъв проблем. Богаташката жена започнала да разказва без задръжки като пред лекар. В един мой ден няма нищо особено, доктор. Сутрин се събуждам, правя лека закуска, сандвичи с италиански колбас, вентричина, сандвич с черен хайвар, сандвич с филе от бебе сьомга и сандвич с пармезан от малка девствена крава. Но да не си помисли, че прияждам, докторе, просто сандвичите са малки, затова към 11 часа пия чай с френски петифури, натурален сок с плодова салата и мляко с мюсли. И докато се усета, станало време за обед. И като хапвам, между другото, между 15 и 20 пипала октопод ям с салата рукола, спагети с 5 вида сос и късчета патешко месо. И накрая хапам и тиквички по-гръцки, студена супа гаспачо, от чери доматчета и не повече от тава и половина крем-брюле. И пак ви казвам, докторе, не се оплаквам от нищо, но нещо ми липсва. А лекарът казал: случай е ясен, госпожо, липсва ви втора дупка на задника. Това ви липсва.